Здравейте! Да, имам две витрини. Естествено, някой, ако е гледал предишните ми видеа, ще разбере смисъла на това видео, което го правя. А то да направим така наречените машини за зреене и сушене на местни продукти. И да бъда честен с вас, нямах намерение да качвам второ видео относно начина на правене на витрините, но пък доста съм амбициран от някои създалите се коментари по мой адрес, но пък това е хубаво, защото по принцип винаги съм казвал, че понякога е по-добре да си на хората в устата, отколкото в краката. Какво имам под предвид? Незнайно защо в някои групи в така наречените платформа на Фейсбук, групи за деликатеси, мезета, бях тотално блокиран и изхвърлен от групите. Като при положение, че никога не съм качвал мой краен продукт като витрина, като машина за зреене на месо и това нещо ме амбицира, пък и вследствие на това, като видях от някой друг профил, като видях какви са администраторите, и стана ясно за какво иде реч, но пък да са живи и здрави, ръцете и знанията никой не може да ми ги вземе, а ако мога да бъда полезен на всеки от вас, то гледам максимално да съм максимално разбираем. Защото това най-вече го правя за хората, които искат да си направят те самите. Ще гледам в тези 2-3 видеа, сигурно ще направя, да говоря малко по-бързо за начина на правене на витрина и принципа на работа. Пак същото, ако сте гледали предишното ми видеа, принципа на работа пак ще е същия. Ще имаме 4 пина за управление, които ще ги извадим от контролера. Естествено, на тия 4 пина ще вържеме компресора. И тук вече следващото е пак увлажнителът. Но този път ще ви обясня по-детайлно начина на работа на тази витрина. Защото из нета се опитва да се прокраднува, не да се прокраднува, да се втълпява едно, как да го кажа, едно налагане, едно мислене на определени хора, които хал-хабер си нямат от машини за зреене и сушене на местни продукти. Това е така наречения влагоабсорбер. Това е пълна глупост. Абсолютна пълна глупост. За този влагоабсорбер самия факт, като го сложи в самата витрина да абсорбира влагата от суджук лище, от салам лище, не виждам смисъл. Какво ще абсорбира? Ще абсорбира до един момент. И после какво правите? Какво правим? Нищо. Стигаш до един етап и приключваш. А тук вече, когато казвам увлажнител е точно за това. Когато има недостиг в сушилната, да допълва недостига. И когато вече в случая, като сложим и вентилатора, дето да опреснява въздуха и да избутва излишната влага, когато има висока влага, точно такава му е ролята да изкарва излишната влага. И бактерицидната лампа, мисля, че ме разбрахте в предишното видео, че е задължително. Особено когато
сушите суджуци, салами на висока температура, колкото или висока, 10-12 градуса, задължително там трябва да имате бактерицидна лампа. Не нитритна сол, какво ще слагайте? Трябва си има така наречената дезинфекция, добра стерилна среда. Ще ви пусна още някакво интересно видео. Надявам се, че това, което показвам, не искам никой да ме разбира, че съм скрил нищо от никого. Не, нищо не съм скрил от някой. Просто да, някой път говоря така на съвсем неразбираем език за някои, които тепърва се сблъскат с материята. Моят го предвид материя, дали ще е електроника, дали увлажнител. И затова и най-вече за те сладурчета там, администраторчетата на групите, дето и по-интересното там е и сладур с една маска, не грешка с противогаз. И той седнал да ми обяснява на мене как е правилният начин. Не, дебелите книги пише по-различно. Господин администратор е с противогаз. И сега пак ще ви покажа в това видео. Това от мен, лек разбор правим и очаквайте второто видео как аз се справям с витрините за зреене и сушене на местни продукти. Започваме. Ето е първата витрина. Да бъда честен, ветеран, но пък работи доста добре. Това ме радва. Отваряме я отвътре. Същата работа. Термостата, сменяваме го турваме електронните ключове, извеждаме тези жици, тук отпред слагаме електронните ключове, долу слагаме тръбопровода с външен увлажнител, даже ето го единия увлажнител тук. Малко мизерика, нормално ще се изчисти. Пак по същия начин. Обаче, ето, тази витринка е чисто нова. Ама ганцно е, дето викат германците. Тя е още гаранционна. Не съм я пробвал дали работи. В интерес на истината ми я докараха легнала и точно поради тази причина и съм я оставил 3-4 дни да се утаи в реона, ако нещо има проблем. И ето ги литрите. Дали ще фокусира? Едва ли ще фокусира, защото е малко тъмничко тук вътре. Но иначе 358 литра е тази витрина, като обем. Така. А тази като обем е 395. Тя е малко по-голяма. Но единственото нещо, което ме интересува, тук тока на компресора е 1,75 ампера. Това са някъде около 350 вата. А тук 2,2. Тук са някъде около 450 вата. Тоест витрините са абсолютно подходящи за нашата цел. Започваме и мисля, че ще станат хубави машинки. Единственото нещо, че тук отпреда на тази витрина няма да слагаме панел, защото нямаме и възможност. А ще сложим само дисплея и ще стане доста практично и компактно, ще изглежда доста добре, за което ще се запознаете с видеото. А тук вече отпред ще сложим панел, преден панел от Еталбонд. Любимия ми е материал. Любимия ми материал, даже някъде е отзад. Не мога в момента да го извада. Много лесен за работа, лек, приятен и нека да започваме. Това от мен. Ако ви е харесало това видео, штракнете